С минута мълчание присъстващите на конференцията почетоха паметта на съюзните членове, които вече не са между живите. Доклад за дейността на Съюза на пенсионерите 2004 за мандат 2013-2016 година изнесе председателят Анка Янкова. Тя подчерта, че от близо 53 000 пенсионери в региона в организацията членуват около 5 000, като най-висок процент са обхванати в общините Каспичан, Велики Преслав и Шумен. При проведеното гласуване бяха избрани 17 души в изпълнителното бюро на Съюза на пенсионерите, както и 47 представители в състава на областния съвет. Нов тригодишен мандат начело на организацията получи досегашният председател Анка Янкова. Пред телевизия Шумен тя подчерта, че сред приоритетите са разширяване на членската маса и отстояване на исканията за усъвременяване на пенсиите. Настояваме също да се внесе в Народното събрание закона за възрастните хора. Това продължаваме да го настояваме. Настояваме за намаление на лекарствата на пенсионерите и за махане на пенсиите на инвалидите и социалните пенсии от НОИ и прехвърлянето им и към социално подпомагане. Много богата е културно-масовата дейност на пенсионерските клубове, каза още Анка Янкова. Имаме много състави и много на високо ниво. Така че тук можем да говорим много за културно-масовата работа, както в община Шумен, така и във всички други общини. Те са основата на дейността на клубовите на пенсионерите. Като непосредствена задача през този мандат, Анка Янкова очерта създаването на структури на организацията в северните общини на областта.